хора, аз съм Марти и добре дошли на първото видео на Brawl Stars. Аз иначе преди съм играла на телефона, но на телефона ми бъгва. В приложението имам тези герои за сега. Ето ми ги. И да, за първа игра ще играем на Showdown. Сори хора, че качвам, просто се задавих. И хора, дано бъде първия епизод добър. И дано и лайквайте за поредица на Brawl Stars. Дори ще може и някога с приятели да играя с Боби Митко, един мой приятел на име Голо. Винаги се чудя как този робот ни намира, като ме е в кръсти. Чакай, искам да го изпрата при това. Не! Хора! Помощ! Ай! Представях се горе-долу добре, не знам за вас. И хора, знам да ви кажа, снимам на таблета. Затова може би ви се струва, ви се голям екрана. Вие на колко купих сте? Аз бях в някакъв клуб, такова. Как се казаха? Ето този бях. Кралете. Ще вляза пък в кралете. И ето, ще само да се ще опиташ тази игра и ще го покана. И хора, след малко се връщам. И хората опиташ не искат да играем, той даже излезе малко. Бъгнал му е майчи устройството, където играе. Не знам хора, вие ако искате да играеме, ай, Барли, не, хора, за първ път умирам от Барли, сега хващам колт. Дори хора, пишете долу в коментарите, ако искате да снима на някакви, като стана 10 000 копии да правя някакви яки карти, такива неща, ще ми пишете в коментарите. Хора, за първ път снимам наистина на таблета. Това ми е втория ми таблет. Миналия просто си го строших, хей така. До път няма да стане Барли да умра и пак от тебе. Хора, пишете в коментарите, ако искате някак да се правя скетчове и такива неща. Или ако искате канала ми да е Заемо Гейминг. Защото аз по принцип на първия ми канал мислях да ми е гейминг. Ей, спечелихме. Плюс 10. 88 точки. И още 2 копии. Хора, за малко да ви такова, да ви затворим. Хора, стискайте палци. Иначе това на телефона ми имам Карл и Бо вече. Днеска ми се паднаха. Ще ги агрейтнем. Ще агрейтнем тази битичка. И да продължаваме. И предлагайте какви игри да снимам. Вие решавайте в коментарите, пишете.
Дори ако искате, ще си изтегля Roblox. Играл съм я, ама за няколко дни си я изтегля на телефона, защото си го деинсталирах и ми бъгваше. По един път се опитах да снимам с това приложение Brawl Stars, но ми бъгва. Хора, аз съм лакомник и отивам за всичко. Видя ли някой, започна да го бия. Аз съм истински лак. И хора, пишете ми хубави неща, защото на 13 декември имам рожден ден. По-точно след... Страх ме да дигна това дисплея за малко. Айде, издадох се. След 2 дни имам рожден ден, след 1 ден. Като се мина и събота. Някой? Да има някой? Да го убия? Колт. Има някъде колче. Колче! Колче! Не, бъгваме хора! Yes! Колти, къде си? Мисля, че се кръстил супер сел. Айде хора, печелиме тази игра също. Ей! Не знам за вас, но аз вече много не използвам вече тези тикети. Вече ще ги спра да ги използвам, защото нещо ми такова тъпи са. Искаха да изкопират Clash Royale, ама нещо не се получи. И хора, сега съм набрала една карта малко на Дженграб. И да играме пак с Колт или с Шели да се дигна 10. Шели, Нита. Добре, това са хубави неща. Хора, представяте ли си Нита, Шели и Колт? Какви ще бъдат? Трепачи. Удри. Некъв китаец. Много червени отбор. Туш. Теле бе! Ей! Бийте там хората. Тук ще си. Аз съм спокоен човек. За никъде не бързам. Ей, така си чакам. Хора, по принцип, не играем много Дженграб и тези карти, където са по 3. И хора, ако искате като излезе от някакви карти за събота утре по-точно, да ги играем и ще събирам много точки и да носам бос. Защото много обичам да съм бос, защото винаги играя там, ако съм бос с Роса, защото ако ме видите с Роса, ако съм бос, майко, ще се такова. Аз съм много добър, ако съм бос с Роса. Печелиме. Ей. Добре, хора, на таблета не ми излиза, което хубаво най-сетне. Защото по принцип на телефона ми много излизаше играта. Четири точки, значи искат да опичагат по канала. 4444, а пък няма много герои. Бати човека е. Вижте го, толкова много купи, а пък 18 герои. Значи има Шели, Дарил, Примо, Роса, Бул, Джеки, Колт, Нита, Карл, Пени, такова Спраут, Бо, Барли, Тик, такова Поко, Джеси, Брок, Дайнамайк. За човека за много купи има много малко герои, да си кажа. И хора дано можем вече да играя на таблета.
Поточно да снимам на таблета. Ако чуете като правя, просто ми е навик. Ако искате и да играя някога крадец, такова, един крадец иначе го знаете като Тетрис почти. Един крадец на име Роби, крадеца, един крадец. Като също я няма на таблета. Всичко ми е на телефона почти, хора. Хора, печелим те игри. Ние сме супер мощни тук. Ние сме трепачи. Туш! Чива, бе! Ей, ти ли, бе? Ева ми тук. Ти ли, бе? Ей! Беги, бати, пеш! Хора, бъгва ми понякога. И хора, следващото... Още не играем след това да последния клип за деня. И след тази игра ще изиграя сега на Showdown една и приключваме за този клип за днес. Дано се получило добър. Ще се опитам да го монтирам. Но за последна игра нека играем споко. Хора, аз от много време не съм играл споко и съм забравил само тактиките. Как се биеше с него, отдалече ли, такова, отдалече да си играеш с хората и така, като скрол, както се игра. Аз иначе в един най-стар акаунт казвах се Леон и там имах такова Кроу и Леон, но си го изгубих на телефона и вече го няма Кроу. Ей, хора, сега го искам супер много, защото е много готин. Поко срещу Поко. Поко ще спечели? Добрия или лошия Поко? Вие за кой сте? Да, разбира се, че аз. Чао. Слабак. Хора, ако и последния е Примо... и какво ако е Примо, ще се опитам да го бия? Къде сте, бе? О, не, хора, нито с 10. Мъртъв съм тук. Загинах тук. Поиграх си малко, ама. О, печели! Айде, хора, удри. Хора, доста съм си добър с Поко. Хора, ей, сега идвам. И хора, тук съм. И сега мисля тук да включа това видео. Да ви харесало, subscribe и лайк. И ще оставя линк с един мой приятел в TikTok. И да се абонирате и да. Бай-бай. Да ви харесало и чао. И до утре.